Направихме много яко нещо за нашата платформа. Infilmate. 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 Пак съм аз. Здрасти! Направихме много яко нещо за Infilmate. Добавихме QR кодове на абсолютно всички артисти, които са се регистрирали в платформата и разбира се и за тези, които предстоят да се регистрират. Нека погледнем. Както виждате, тук на третото поле, като натиснем в областта, където е за редактиране на профила, може да погледнете къде се намира QR кодът. Има го в два формата и може да си ги изтеглите и да си ги добавите на чаши, на тениски, на чини, на четки за зъби, на лампи. Каквото си желаете. Най-важното за QR кодовете е, че всеки има индивидуален. Тоест, когато сканираш този QR код, ще ви води директно във вашия профил на Infilmate. Това е.